Вярвате или не, но има факти. Някои хора си мислят, че ние сме единствените хора на тази голяма планета. Други не. Други вярват, че наистина има животи в другите планети. И в това видео искам да ви предоставя доказателства, че машината на времето съществува. И преди да започнем видеоклипа, искам да ви помоля, ако се нуждаете от продуцентски услуги, долу в описанието ще има линк към YouTube канал, който ще задоволи всичките ви нужди. Също така, не забравяйте да се абонирате за неговият канал и да видите какъв контент качва. Толкова е просто. Зарядно с магнит. Долу в описанието ще има линк към това зарядно. Също така ползвайте промокод INFIRE за 5% отстъпка. Приятно гледане, приятели! Вярвате ли, че някой някъде крие машина на времето и намирането й е изключително трудна задача? Учените смятат, че пътуването във времето е възможно. Такава хипотеза е изложена именно и от самият Алберт Айнщайн в неговата теория на относителността, според която човек, който пътува във времето, остарява много по-бавно от хората, живеещи на Земята. Днес ще ви покажа доказателства за това, че машината на времето съществува и че движението в пространството и времето е реално. Древни инструменти. През 2009 година в Московска област беше открит камък, който е пробит от 2 см странен обект, който наподобява на болт. След като е било изследвано с рентгенова снимка, озадачени учените са стигнали до заключение, че в камъка наистина има болт и най-интересното е, че според учените възрастта на камъка и следователно болта, който е прераснал в него, е на около 300 милиона години. През 1936 година подобна находка е открита от двама туристи в Тексас. Те са открили малък древен чук, зараснал в парче варовик. Според учените възрастта на чука е от 100 до 115 милиона години или дори повече. Те също твърдят, че да се постави чука с такава точност, без наместа на съвременните технологии, е невъзможно. Кой знае, може би пътешественик във времето наистина случайно е изпуснал този чук в Тексас? Космонавт от 17 век. Всеки знае, че първият човек, който е кацнал на космоса, е Юрий Гагарин, но на една от испанските катедрали от 16 век е изсечен барелев на астронавт. Смята се, че този барелев е направен между 16 и 18 век. Най-шокиращото е, че образът на астронавтът и особено частта на главата е издълбан с перфектна прецизност. Сякаш е направен с най-новите технологии. Учените все още не могат да разберат кой и как може да създаде такъв образ на съвременен астронавт на стената на древна испанска катедрала. Мумия, пътешественик във времето. През 2016 година археолози са открили жена мумия на 100 000 години по време на мащабни разкопки на тюркското погребение в Централна Азия. Обувките са били украсени с черни и червени декоративни ивици. Освен това, археолозите са намерили и малко огледало, чанта и нож. Как е възможно мумия от преди 100 000 години да има цветни обувки, огледало, чанта и нож? Доста странно, нали? Древен iPhone. Феновете на iPhone знаят, че първият iPhone е пуснат през 2007 година, но наскоро изпълнителен директор на Apple Тим Кук сподели, че е успял да намери изображение на една от старите картини, която е на 350 години. Картината е от 1670 година, наречена е Писмо. Жена държи обект, който външно наподобява смартфон. Подобен обект може да се забележи и на снимката, която е от март 1937 година от популярен роман. Тази картина, наред с други неща, показва индианец, който държи обект, подобен на iPhone. В дясната си ръка той се е взял в това устройство, точно както ние залепваме за нашите устройства. Но теоретиците и уфолозите вярват, че тези две снимки са доказателство, че машината на времето наистина съществува. Хипстър от 1940 година, по време на откриването на Южният разклонен мост в Канада, е направена много интересна снимка. Първоначално снимката е била изложена в музей Brown Pioneers през 2004 година, но един човек на снимката привлича голямо внимание на много хора по света и ми се струва, че той е облечен прекалено модно за 40-те години. Странно е също, че той е с слънчеви очила, суичер с цип и модерна риза.
И още по-учудващото е, че той държи малка камера в ръката си. Древни доказателства. Погледнете тази плоча внимателно с иероглифи, която се намира под тавана на древен египетски храм. Както можете да видите, на нея са изобразени иероглифи, които приличат на хеликоптер, космически кораб, изтребител и танк. Кой може да е нарисувал тези иероглифи 5000 години назад на тази плоча? Долу в коментарите споделете вашето мнение. Голям адронен колайдер. Този адронен колайдер, който се намира на дълбочина от 175 метра под Швейцария, това е най-скъпата технически сложна машина, която някога е била строена. Нейната основна задача е физиците да проверяват своите прогнози тук, като провеждат различни тестове, а също и да доказват най-различни теории на физиката. Благодарение на колайдера физиците ще могат да намерят отговорите на нерешени проблеми, така че хората по-добре да могат да разберат законите на природата. Смята се, че когато работници са работили в колайдера, учените успяват да открият частицата Синглд Хигса, която е можела да пътува през пространството и времето. Тя е пряко свързана с Хигс бозона, най-редките елементарни частици, които могат да бъдат получени в този колайдер. Учени и различни теоретици смятат, че откриването на Хигс бозона ще ни позволи да разберем по-добре концепцията за пътуването във времето. Пътуване в бъдещето. Уилям Тейлър е твърдял, че е работил за британското правителство. Той споделя, че по указ на властите той е посетил 8973 година. По думите на Тейлър, в далечното бъдеще ни очаква просперитет. Очаква се на Земята да няма войни, престъпления, болести, смъртни случаи, да, и човечеството няма да е същото. Нашата планета ще бъде обитавана от получовеци и полуроботи, които могат да живеят завинаги. На външен вид нормалният гражданин ще изглежда като обикновен човек, но само ще е по-висок и по-слаб. Той също ще има и по-голяма глава и очи. Всичко ще изглежда хубаво и ярко. Местните жители изобщо не са изглеждали изненадани при това, че виждат човек дошъл от миналото. Сякаш са били свикнали с това. Тейлър споделя, че е срещнал друг скитник от 2055 година. Земята ще бъде едно от многото обитавани планети, колонизирани от нашите потомци. Уилям също е посетил 3000-та година, но там той е харесал по-малко. Той се е озовал в голям град, покрит със смог. Снимките от бъдещето, които той е заснел, са били отнети от властите. Дали да вярвате или не, всеки решава сам. Джон Тейтър. В началото на 2000-та година човек на име Джон Тейтър се е появил в чуждестранните форуми и е твърдял, че е дошъл сред нас от 2036 година и е разказвал какво очаква човечеството през следващите години. Неговият прякор в интернет е бил Time Traveler. Той е споделил, че през 2008 година се очаква глобална криза и през 2009 година за първи път Белият дом ще бъде оглавен от чернокож президент. След това изведнъж акаунтът му спира да съществува и той повече не се е появявал в интернет мрежата. Човекът от 2483 година. През лятото на 1995 година, недалеч от Централната чуждестранна разузнавателна служба на Норвегия, е бил задържан 25-годишният Джаред. Той е твърдял, че е дошъл от 2483 година. Той е споделил, че през следващите години ще има хиляди летящи автомобили по градовете. Хората ще могат да сменят пола си и дори да станат който си поискат, присъединявайки се към сурогатният робот. Когато спецагентите са поискали доказателства от него, той е отказал, позовавайки се на страха от временният парадокс, а минута по-късно е изчезнал. Аз бях Айхан Инфая. Надявам се видеоклипът ви е харесал. Също така искам да споделя с вас, че в моят YouTube канал имам още много интересни видеоклипове, които съм сигурен, че ще ви харесат. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове, които ги няма никъде в България. Чао, приятели, и до скоро!